Добро утро, приятели! Днес отново в село Победа с поредния успешен кладенец. Ето, клиентката си пожела да й запуснем и помпа. Купили сме и маркуч, кабел, удължител, абсолютно всичко. Завършен вид. Сега ще запуснем и помпата. Сега ще запуснем и помпичката и ще пуснем да се източи. Ето го е резултата. Тук запуснахме помпата на клиентката. Изкопахме кладенеца, водата излезе на 10-тия метър и кладенеца стана 12,50. Пак казвам, пореден успешен в област Добрич. Продължаваме в област Добрич. Ще се върнем в Рилци и в още няколко села тук. Който има интерес, 089 200 31 66. Благодаря ви и лек ден и успешен на всички!